Това е кабела на голямата глава. Как е, хора? Върнах се. Съжалявам, че не постах клипове, просто проблема беше, че камерата не беше в мен. Няма значение, вече е в мен и може би няма да постам клип всеки ден, ами през ден. Съжалявам за което, но съм много зает с тренировки и в момента трябва да уча. Да. И не става такова каквото искам. Пак ще има клипове. Ще се мъча да са по-дълги. Така е готино, а? Нашите ги няма от 6 дена. И... не, 5 дена. И къщата ви е пълен бардак. Сигурно няма да ги има още 4 дена. Знаете как е като оставите някой момче сам? Цялата къща се обръща настрани. Не наопаки настрани. Къде е по-лошо. И... вече се опитам да поправя малко, защото големоглавия ми приятел трябва да дойде на гости. Ще правим лоу парти. Лоу парти! Бум, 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 бум. Само че в лоу. И... вишантно. Пълен мързел. Събуждам в 5 часа сутринта. 5 часа сутринта. За да сложа храна. Аз принцип ставам по-рано в момента, защото трябва да ходя да бягам при училище. Но... какъв 5 часа? Иска да кажа 3 часа. 3 часа. Аз ставам в 4 по принцип. Направо съсипвам 1 час по-рано и седя буден и няма какво да прави и сигурно да играя лоу. Най-вероятно. Окей. Големоглавия ми приятел трябва да дойде скоро. Така че... всъщност какво скоро? Той ми каза, че трябва да се изкъпи и така нататък, тъй че не очаквам да е скоро. Голяма мъка е цялата къща да е на твое разположение. В смисъл готино е, но и мъка. Окей. Peace out. Хапнахме. И сега, кажи им кой си ти. Аре, как ли кажа го няма? Кажи им кой си ти. Кажи им кой си ти. И играе лоу у нас. И изнервен. Действително цъкна да ги дам дъж. Той днес компютъра у нас, тъй като моят е супер бавен, пък другия мой е още по-бавен. Той е. Не е мой. На мама. Всъщност мой е. На мама. И аз изпълнявам квестове. Да бе. А ти какво правиш, бе? Какво правиш? Дригнах 6 поченки. Защо? Човек си, не съм направил дава, би тръбал клик, че формал. Сиксабъл клик. Сиксабъл клик, да. В момента се мъча да намеря един квест, ето го. Ето го! Yes, I'm done. Абе, Гоша. Ало? Гоша? Как правите с... мърлуците? Какво? Нападат. Вижте ми хънтър. Да, си. Какво? Ко правиш там? 71-ти си много бай, как ще тигнеш толкова с малко, е? Човек! Тук са ходи 73-ти. Виж къде съм! Именно. Мисля, за този квест, аз съм 73-ти лева, бе. Аз го изпълнявам за репутация към колага, бе. Абе, урод. Къде се е случи? Мисля ми някой пише ми subscribe.
Аре, нападнахме. Окей, тъй като Хънтър е много трудно да играе. Бендаботите си. Защо го бендаботите си? Хубаво. Тъй като Хънтър се играе много трудно с една ръка, ви казвам чао. Лутнах пак динозавър. Кой утна? Динозавър. И какво стана? Кажи Коста. Копеле Коста. Кажи Коста. Ще има само наги, тъй. Аз мисля скоро да се дадам и ще го оставя с голямата глава. Аре, няма раптори! Чуй, къде са рапторите? Да, знам къде са рапторите, ама не ми се ходи там. Къде кацнах да ни ходя повече. Да, заista. Някой избил леш рапторите. Не бе, по-напред аз. Лешниците! Тук. Виж, че са тук рапторите. Аз знам, че за тук е. Бий се раптори. Обезоръжима човек. Край. Да, и мен като ме обезоръжи, ми взима ти първото оръжие. Не ми взима един човепана и аз защото съм фът. Гош ще играе лова, аз ще спа, тъй че леката. Чао. Вижте това. Това е кабела на голямата глава. Тъй като днеска взе компютъра и осъждавам за прическа. Се съвършвам ден. Тъй като днес той си взе компютъра и се прибра, но както винаги забрави нещо у нас, този път беше кабела на компютъра му. И сега ще се връща да си го вземе. Тъй като сутринта не успя да ме събуди, да ме събуди е много трудно човек. И той също не успя. Оп! Ето го. Секунда. Това е. Окей, тъй като сутринта той не успя да ме събуди, аз отидах след обяд, след училище. Не съм снимал нищо днес, защото бях супер сънен и забравих да взема камерата. Няма значение. Сега ще ми го надува. Глаба! Къде е умрял? Ето. Чекава. Глупак. За кой хръст лично нас? Не тръгвай си. Турбичка няма да дадеш, бах ти скрън за дали. О, и турбичка ми иска. Човек, тук що се прибрах? Човек, бях тръпка на връза пипирата. Еми да, майка ми ги е клала. И не може, и човек, за кола е 5 и не може да пее песничката Шест хурк съм за кола. Защото за кола 5. А сега да го измисли? Не, тя ми го каза. Чао. Чао, гола. Ще играеш ли много? Еми да, сега да знам. Смисъл с 6 къпи и влизам. Гола? Ей, Гоша! Гоша! Чао! Айде, на вас чао.